Типа това е другата пародия, знаеш? Ето що става? Вика са реклами, бе, знам пичка на България. Вика те, вика рекламни ли са? Вика мне състезателя, тя кара едно ново дете, те разбежа. Как беше второто преминаване? Доста добре. Доволен си? Да, много. Скоростта дигнеш ли? Дигам с всеки 1 км. Марине? 10:14. Добре, 0-9 е грижите. Това ще видим какво ще случи. Доволен ли си от второто преминаване? Нормално всичко. Всичко наред? Лекито, без рискове никакви. Марко Марал. Какво стана? Ще оправим, как няма да оправим? Какво се случи на тази отсечка? Това се е да! Какво се случи? На спускането долу много бързо, след колоните. Не на първия бърз завой, а може би на третия, четвъртия беше тесен с голяма сложност. Беше много хлъзгаво, ниски температури, не се съобразих скоростта. Просто трябваше да намаля малко повече, влязах с огромна скорост, колата се подхлъзна. Когато се подхлъзне, вече пилота е в... няма как да я спаси, колкото и да си добър. Опитах се да дръпна ръчна, за да не се забия директно в преницата, но не реагира. Направо бях на лед. Мисля, че ако до вечера механиците всичко мине успешно, имаме частите, утре продължаваме с пълно темпо. Добре, успех. Готови ли сме? Да. Само карнета налезе. Окей, давай сервиз.